Внимание, внимание! Един поздрав от Денчо. Яша. За Германия да са живи и здрави и неговите братя Исус и Петър. Само така да вървим напред. Поздрав от Денчо Баровеца за жена му и неговата фамилия, да са живи и здрави. Само така напред да върви. Брат ми Петър да е жив и здрав, жена си и с трите сестрите момичета. Тинчо Баровеца познава синовете си, Божидар и Иванчо. Да са живи и здрави, няма кой да ги мине. Не идвайте на старта, тази песен излиза от Денчо Германеца. Де да изгоря, Германия решавай, Денчо само така напред. Ние сме трима брата, Исус, Петър и Денчо. Сам напред да вървим все така, душманите да ни гледат отстрани. Да са живи и здрави нашите жени, от Господ искаме само здраве и късмет. Няма кой да ни стигне никога. Не даваме назад детски, фамилия, бутбари. Винаги ни върви вали, гърми, винаги ни върви като лунатици. За най-големите Тарта и Германия, дами и господа, неговото семейство да е живо и здраво. Къщи и пари имаме, къщите ни не са палат, но сме живи и здрави. Брат Петър поздравява дъщерите си трите, брат Денчо поздравява синовете си, Божидар и Иванчо. Все така да са живи и здрави, и нашите жени да са живи и здрави, стойката, рикатката и комбайната от Петър. Поздрав пращам от Германия, ние сме вълци единаци. Яша, да сме живи и здрави. Ние сами се постигнахме, в живота искаме само здраве и късмет от Господа. Този поздрав идва от Денчо Германеца.